Здравейте всички от YouTube, аз съм Върм Девешсано и в момента с Хими играем на Modern Warfare 2. Точно да. Този от противниците. Мишката ми се преба. Щях да го убия. Е, има пребара се е купена. Не лъжи бе, ти си вече беше взел. Аз я взех след него. Да, знам, че сте гледали клипове на Modern Warfare 3 на същия мап, но на Modern Warfare 2 също има термино. Така че да, в момента играеме. Днес си я купих, той Химито има от една седмица горе-долу. Това е на сенца, аз имам от един месец съм вече. А как е месец? Ай, няколко сенци имам вече. Е, вече максимум две седмици да имаш. Ти луд си повече. Не, не са повече от две седмици. Повече са, признай си. Не са, признай си. Карам кола на 20. Чека. Моята шигичка. Моята шигичка е това. В момента съм е бати ламера, защото цял ден, не цял ден, в смисъл първоначално, нали, като се събудих игра Global Offensive и после не искаше ми се апдейтва играта нещо и... И речи, цяло. Не си купи нова. Не си купих, да, Modern Warfare, да, докато не ми се апдейтва Global Offensive да подсъкаме малко. И да, тук разликата е, че докато си само избереш... Само малко да подсъкаме, т.е. 25 евро се взе, смисъл. Е така за малко да подсъкаме. Просто малко да подсъкаме. Колкото да. Е така да отбием времето. Добре, Global Offensive е много по-ефтина и много по-забавна според мен от Modern Warfare 2. Тройката също е доста як, смисъл. Тройката обаче има по-интересни килстрикове и по-развлекателна. Поне лично също ме ето тук, защото дигнах трети левел ме. Мен ми е бат майката от всякъде, човек. Мен десния бутон ми е пребан и не мога да зумвам много. Така че... О, шит, какво стана? Що автоматично ми клекна героя, като някой почна ме стреля? Не. Да. Сега не мога да се изправи, оправи си. Не помниш ли си го бинал на Ф? На В? Не, аз си ги смених, ама... Човек, бе, и бат майката от всякъде, канди. Добре, пребани се ми. Аха. Окей, сега се оправи. Добре. Аз си ги оправих отново. Ти си пред мен ето Химито, него го размазаха, разбира се. Сега мене ще ме размажат. Знам как просто. Мене ще ме размажат, разбира се. Да, да, да. Средец. Ето Химито. Няма Химито в момента колко е добър, ето. Химито ги размазва. Виж, оръжда ме урбан, човек. Калайка ли ти? Не, ли ми е калайка. Така няма мотовилки да ева. Да, трябва да сложат мотовилки в колбите. Аз се за малко от сградата. Ние ще си купуваме и голдс като излезе, защото сме глупаци. Защото сме и бати пичовите. Оу, шит, защото сме бати пичовите. Не смисъл, Battlefield 4 наистина е по-добра. Обаче мултиплеера сигурно ще се съква и ще трябва чакате 10 години да се разпамете. Мапата ще бъдат големи колкото София. Е, затигни коланите, малец. Опа, зад нас. Също беше пред нас. А, добре. Сега тук ще бъдат много ме дразни то body screen, човек. Някакво... Целият екран става някакво мазан слайна, човек. Аз предпочитам... Не знам какво. Всъщност не е слайна, е с кръв. Заедно. Представя си го направя такъв ял, ще е точка война. Давай тука, човек. Що не го майкна, бе? Що не го майкна, бе? Тук е тука, човек. Обиждам се. Да метнеш, ако ще и да метнеш граната на плочките, па ще се покажа, че ти свърля кал в очите. Верно ли? Да, е. Бе, жалко. Не е изпипано доста добре. Опа, крашна ми играта, а не убихаме просто. Опа, крашна ми играта, нищо. Фък. О, биха ни. Срещу СССР ли се бихме до сега, бе? Много ясно. Спецназ. О, нека, виж го то снайпер, какво ни причини, бе? Оооо. Шк-шк. Майко. На Modern Warfare 3 е много по... Някакво... What the fuck? Не знам как го обясня, но тук е някакво много забутано, не знам. Може би, защото до сега съм играл... Такова. Омега, не хай-райз. Не хай-райз. И някакви barracks track options. Не ми трябват options. А какво имаш на престиж мод тук всъщност? Аз не мога да цъкна. Нищо. Как така нищо? В смисъл просто... Ето аз ще се върнем като ни намери игра. И да, ето завърнахме се и в момента имам някакъв радар. Това порт... не е портабъл радар, това... О, забрах как беше името. PlayStation Portable. PlayStation Portable. Трябва да се задържаш и дъха, разбира се, че да можеш да стреляш. Сериозно с АВП. Това не е АВП, това е някакъв тъп снайпер.
16 и ще карам койка съм на 18. Аре бе, човек, много е неудобно, тук не е като Саве Пето да си го нацелиш като хората, човек. Е, да, тук трябва да се престижнеш, човек. Си някакъв пълен нещастник, бе, трябва да го... Тук се губи смисъла на снайпер. Паднах извън мапа. Верно ли? Ще ще паднем извън мапа, ето. Уааа, шай! Това ми е баха майката. Аз още избрах гренадира, бе. Тук фамаст и гренадир, в Modern Warfare 3 беше друго. Тук фамаст е най-тъпото оръжие на света, че е смисъл. Нормално да е най-тъпото. То навсякъде фамаст е най-тъпото оръжие, човек. Замисли си. Добре, имам щит. Има клас, който се казва Riot Control. И абсолютната буза, то е тъп клас, човек. Какъв престиж си най-голямата отрепка, че е смисъл? Що? Какъв престиж, какво говоря, бе? Си престиж си най-голямата отрепка. Какъв с фамас е най-голямата отрепка? Да, има такива да ти играт с фамас. Дед не може да си крият над класа, бе, още. Аз не можех първоначално да си крият над класа. Някак мобила прещита, човек, това не е често. Аз ще игра с... Щита имаш, бе? Ще игра с фамас. А? За какво имаш щит, бе? Имах някакъв клас с щит, опа, убиват ме. Аз нямам никаква идея къде се намирам, разбираш. Яс, чейк. Много ми е недезориентирано. Недезориентирано, ще кажа. А, ето той е на бърст мод фамаса тук е. Бати жалкарията, човек. Давай, тук не мога да си го направиш как ти трябва. Ясно. Това обяснява защо е пълната помия. Еми ще си играем с UMP тогава. USP? UMP, бе. Добре, вече, не знам, правда падаме срещу някакви проца, дето просто ни скъсват гъза, човек. Или просто аз съм набати ламера. Не, на мен специално. О, вземи! Хедшот набих даже. Някакво... Когато играеш една FPS игра и после пусеш на друга, която е на друг принцип, като Call of Duty. В смисъл... Да, аз играх Global Offensive допреди малко и сега съм пълния нуб. Някакво много е... Бате, не знам как го кажа, ама просто... Като не ще ми се апдейтва Global Offensive, така става. Ще играм Modern Warfare. Е, така само да отбим времето, ще се поиграем малко. Така че вика чик-чирик, мадафака. Че това е най-кемперския мапчик, с снайперта хваща почти. Почти да си я беше майките, паща фанат снайпер, че. Това не е тъпия мапа, на това ти казвам. Ако съм заварил, че мога се найфа, човек, разби смисъл. На Global Offensive няма такава екстра, смисъл, влизаш на някой и... Трябва да се набучите като война. О, мога натисна 4 за UAV, хими заповяда UAV. My friend. Маса, аз ги скъртвам без UAV. Аз съм гей без UAV. Кафето не бях зумнал, човек, и топа е мен найфа. Някакво не съм свикнал да зумвам. Дева. Затова да препоръчам едно нещо, купете си Global Offensive по-ефтина. Само да не, ви, да не спре да ви се апдейтва, защото тогава ще стане гадно. Тя иначе беше на намаление Modern Warfare тогава, обаче аз викам, ах, за какво си взема Modern Warfare, човек. Той химито па си я взе, дева. Еми да. Не съм направил нещо полезно в живота си, той си взема Modern Warfare 2. И сега аз направих същото. Окей. О, ето намерих кемперско място. Чех, тази игра не мога да направя нищо. А, откат е много по-различен! Бием някакси. Откат е ужасен! Защо? И дори като си зумно, мерникът се движи някакво много... What the fuck? Дори нещо ме застреля, човек. Някакъв пистолет автоматичен ли беше това? Не, самолета ме застрелях. Това е самолета, това е омага. Умри, бе. Да, знам, че нищо не мога да направя на самолета. Всъщност можеш. Мога ли? Ако си с базуки. Е, ако съм с базуки, да, ама. С UMP, какво ще му направя? Е, не знам, аз с USP мога. А, някакво много неудобно! О, гейчек, равен е резултат. Фъгъл е, фъгъл е, фъгъл е, фъгъл е. Фъгъл няма никой, бе. Там е у нива, горе ми е. Аре, airstrike. Мъга, че е равен резултата. Постоянно става равен резултата. Аз като си, като съм с зумната мишка и докато... Абе, докато стреляш с зумната мишка, не ти ли се пребава
самото движение на това. Еми, преебават се много ясно. Защо? В смисъл, да, преебават се. В смисъл, по-бавно. What the fuck, защо обаче? Това няма никакво предимство това, ужасно е. Направете Call of Duty Ghosts. Не, Call of Duty Global Offensive направете. Ара. Да, че, този хак, ама го убих се пак. 6100 XP взех. Бро, е хим. Ей, го бихме, бе. Сега легнах на земята, браво. Легнах на земята и не мога да се изправя после. Защо? Обяснете ми защо! Това е ще... Моите си на ласт тент, бе. Мохния е турчин, това. Абе, бой, ти може си на ласт тент, бе. На ласт тент, а моля хода на ласт тент. Не, не можеш, май. Не, не хода. Еми, смисъл, не можеш, не смисъл, лягам на земята и съм някакъв такъв легнал се едно с това. Еми, що не можеш да се справиш, значи си на ласт тент, чек. Не, бе, ма мога да ходя обаче. Е, what the fuck. Значи цъкни пак контрол, да я знам. Или shift за забягане. Чак си сме на primary weapon. Фамас, къде е скара? ACR, о, ето го ACR има. Ескара, охо, 8 левел се отключва. Това е специалист, а да, ето сме 8 левел. Значи МЧ-алка ще играме. Desert версия, second... Няма се имам, second може би launcher. Този. Equipment. Това, special grenade. Stun, разбира се. Пърк едно. Имаме Slide of Hand, ето го бе. Stopping Power. Increased Bullet Damage. Move faster. Бързо. Чака. Браво, е четвърти лево вече. Да, бе, почваме. Да. Точно на време. Run down, човек, тома пек готин. Сега ще върнем, като ми изредиш, ще ми изрежда 10 години. Говно с ух моя, мисъка. Моя е с червени букви, човек. Как си ми върши ми букви? Ми, откакто влезнах в ония сервер, ми е ресна всичко, ми направи класа ми с червени букви. И ми го направи WTF. Да се казва WTF. Кам ти тук, от тогава ми се промени живота, човек. Откакто сложи космо диско. Зай вече, почнах да говоря по антилайна. Аз цял живот говоря по антилайна. Защото съм лайна. Много мега човек. А, то малко верно е голям смисъл. Не като всичките 10 000 мапа на Modern Warfare 3, деца 2 на 2 метра и ви спауне 32 човек. Метра си е бете майка всички. Майко, през стената, зе хедшот със снайпер. Това сигурно трябва да е голямо постижение. Майко! Голямо ли това най-голямото постижение, което му е на рутхината да измисля? Ти верно ли със снайпера? Да, е. И съм сложил да няма детектват лардове, шяка. Лардове? Инфинити лардове ли да не те детектват или обикновени лардове? Е, сентри лардове. Майко! Човек, не знам как ги разсет. То видях как го изнесе между... Как ме, как го видя, как видя, как го бях до него. А. Ма то си сложил такова, бе. Нуптуп. Да, има всяки букуци тук с нуптуп. Мрази ги, че. Нищо ли не им казват? Нищо. Ами аз това ще правя тогава. Аз мога Warfare 3, това ми беше любимото, разбираш. На кой на мое любимото е сложи един нуптуп и да ме бе майката на всички пред. Да, ама тук трябва да ги нацелиш точно за да ги нацелиш. Тук, обаче на Modern Warfare 3, разбираш, ако играеш нуптуп всички с сървъра, буквално ще ти си сърът на главата, човек. Само и само да го спреш. Даже админа ще те бане 10 пъти, разбираш. Тук няма админа, човек. Има. Ама май няма админа тук. Не в този сървър, изобщо в тази игра. Е, да, това е някакво, няма dedicated сървъри, това имаш пред май. Аз не знам дали тук са dedicated или са обикновени. Остава, зад теб съм. Остава.
умирай. Аз кемпа някъде с снайпера постоянно, че. Тука па и граната да се мети различно, човек. Да. Средец. Средец. Тука не влезе, тука не влезе горе. Де влезе горе? Що? Ще бъд майката. Ма взех някакъв снайпер. Моя снайпер. Тука ми е баха моя. Това е снайпер, човек. Браво, вече се мъртъв. Да, ужасен снайпер, бе. Той го има на обикновения клас. Какво му се кефиш на този тъп снайпер? Моля, ти нормален ли си кеф? Обикновен клас, знаеш колко съм го... Този снайпер се го анлокнах, човек, не знам. Обикновения дефолт скаут клас, същия снайпер, ме. Не, бе. И как не? О, care package видях на мапа. Да, ма това е на енемито. Аре, моля го откраднеш. Можеш? Еми тогава какъв проблем? Прави се да го откраднеш. Ей, бе. Стига да е някакъв. Откраднал го, ме. Сега се разпълнаш, имам ли това? Не, не си го откраднал. Не си го откраднал. Аз съм зад теб, защото ме е баха майката. Бате, сериозно ли са го направили така? Трябва да чакаш така, за да ти отвори care package. Не, не говорех за това, ама. Някакво... А, Global Offensive е много яка! Липсвам и искам да се апдейтне по-бързо, за да мога да играя. Това ме дразни така. Виж дори снайперистите не са снайперисти като хората. В смисъл... Ти от ли се е тая някакта има са? А, моя фритри е много по-яка, бе! Напишете в коментарите според вас, която всичките еднак, абсолютно еднакви едно към едно моя фритри е най-яка. И с това ще приключваме нашия нубски клип, който аз умирам като най-големия идиот, но ви обещавам, че ако апдейтнат Global Offensive повече, никога повече няма ми се налага да играя Modern Warfare, това е всичко от мен, чао!